Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие гледате предаването «Зрителите питат, пасторите отговарят». Вече знаете, че можете да задавате своите въпроси към определени пастори и да чувате техните отговори. Това можете да направите на нашия служебен телефонен номер, по имейл адреса ни или в страницата на предаването ни във Facebook, която виждате изписана на вашите екрани. В днешния епизод ще чуете отговори от пастор Валентин Георгиев, пастор Николай Марков и пастор Димитър Лучев. Първи в днешният епизод ще чуете отговор от пастор Валентин Георгиев, който ще отговори на въпроса: какво е съблазън? Какво означава съблазън? Нека да ви дам стих относно съблазънта. Притчи 7 глава от 1 до 27 стих. Сине мой, пази думите ми и запазвай заповедите ми при себе си. Пази заповедите ми и ще живееш, и поуката ми като зеницата на очите си, за да те пазят от чужда жена. От чужда жена, която ласкае с думите си, и посрещна го жена, облечена като блудница и с хитро сърце. С многото си придумки тя го прилъга. Привлече го с ласкателството на устните си. И изведнъж той тръгна, подири, както отива говедо за клане, или като безумен в окови за наказание. Сега прочеча да послушайте ме и внимавайте в думите на устата ми, да се не отклонява сърцето ти в пътищата й и да не се заблудиш в пътеките й, защото мнозина е направила да паднат ранени и силни са всичките убити от нея. Думът ти е път към ада и води надолу в клетките на смъртта. Какво означава съблазън? Идва от гръцката дума седуко, което означава да заблудиш или да отклониш някого от пътя му, подобно както преди малко прочетохме от притчи. Второ, да отклониш някой от Бог и от Божиите цели за неговия живот. И третото значение е да отклониш някого от истината и да го подведеш и да го закараш в заблуда. И четвъртото, последното, да отклониш някой и да го заблудиш от предначертания пред него път. Как може силен човек като Самсон, силен, мощен, бе съблазнен от жена като Далила, да го отклони от пътят му и целта му даден от Бога? Виждате ли, дяволът има арсенал за това как да съблазнява. Това са парите, славата, жените или мъжете. Той има способността да те привлече в погрешни неща и да те съблазни чрез тези грешни неща. Той е умел, той е мамещ, изкусен, хитър, лъжлив. И ние имаме оръжие срещу това, което много често не използваме. И оръжието срещу всички тези неща е Словото на Бога. Основният ни проблем е, че на нас ни харесва изкушението. На нас ни харесва и ние сме комфортно настанени в тази среда. Ние доброволно сме разрешили дявола да контролира нашият ум, тяло и дух и да дойде в нашият живот. И ние всъщност сме позволили той да ни изкуши. Нека да ви дам няколко причини защо съблазънта или изкушението има толкова голяма сила в нашия живот и как можем да ги победим. Първата основна причина, защо ние позволяваме на хората и на дявола да ни съблазнят, е защото не познаваме Словото на Бога. А Словото е нашето основно оръжие, с което ние можем да се сражаваме с дявола. Второ, ние се влюбваме в нещата от този свят. Ставаме прекалено комфортни с нещата от света. Позволяваме на кули, пари, слава, жени, мъже, престиж, фенове да ни измамят и да ни примамят във фалшивото чувство на това, кои сме ние, какво можем и на какво сме способни. И ние сме по-обсебени с нещата от този свят. Изкушени сме в тях, отколкото с нещата в нашия вътрешен свят и да си отговорим на въпроса кой съм аз. Трето, ние не знаем кой сме в Господа и колко голяма е силата ни дадена от Него. Това е основната причина да си измамен и съблазнен. Върховен пример за съблазън в Библията са Далила и Изавел. Те използват своята сила да откраднат твоята сила.
Това е причината на съблазната и изкушението. Използва своята сила да открадне твоята сила. И ти ми даваш, защото не знаеш и не осъзнаваш кой си ти и какво имаш. Съблазната ще открадне това, което имаш. Но виждате ли, Самсон, въпреки че изгуби това, което имаше, извика пак пред Бог. И въпреки че беше изгубил силата си, чрез съблазната и измамата, Бог му даде победа. Начинът да победиш съблазната е в момента, в който я разпознаеш чрез Словото на Бога. Словото на Бога ти дава начин да разпознаваш съблазната, да извикаш към Бог и Бог ще ти помогне. Аз вярвам, че днес Бог ни предизвиква да бъдем на стража срещу атаките на дявола. Когато врага се опита да те съблазни, бори се, не се давай, бъди умен, бягай от изкушението, а не бягай към изкушението. Това е проблема. Бягай от изкушението, а не бягай към изкушението. Притчи 5 глава от 8 до 9 стих ни казва така: отдалечи пътят си от нея, съблазната, и не се приближавай до вратата на къщата й, да не би да дадеш силата си, жизнеността си на други и годините си на немилостивите. А Яков 4:7, с което завършваме, ни казва така: и така, покорявайте се на Бога, но противете се на дявола, източника на съблазън. Противете се на съблазънта и той, дявола, съблазънта, ще бяга от вас. Бъдете благословени и стойте далеч от изкушенията и съблазните в този свят. Бог да ви благослови. Продължаваме нашето предаване с въпроса: какво да правим, ако ни мързи да се молим или да четем Библията? Ще чуем отговор на този въпрос от пастор Николай Марков. Здравейте! Относно духовния мързел да четем Библията, да се молим, искам преди всичко да знаем, че това е симптом. Не е това основата на проблема. Основата на проблема е нашата духовна хладкост. За това, че не сме влюбени в Бога. Защото ако сме влюбени в Него, ако го обичаме да пребъдваме в Него, да се молим, да четем, ще е нещо много-много естествено. Спомням си, в 11-ти клас бях в Разград, там учех. И по него време с моята сегашна съпруга дружахме. И всяка вечер нямах търпение 9 часа да отида в Български пощи, понеже беше по-евтино. И се обадя от 9 до 10 часа всяка вечер да разговарям с нея. Без значение колко тежък и напрегнат ми е бил деня, аз нямах търпение и по никакъв начин не ме мързеше да отида вечерта, всяка вечер да се обаждам и един час да разговарям с нея. Какво се опитам да ви кажа? Че ако ние сме влюбени в Господа, ако Той е наше всичко във всичко, ако хванем онзи, в когото е влюбена душата ни, то молитвата ще е нещо толкова естествено, колкото нашето дишане. След това, когато влязох в казармата, получавайки писма от нея, аз не си казах: мързи ме да отворя писмото. Напротив, нямах търпение да отворя писмото, за да получа съобщението, посланието, това, което тя ми беше написала. И по същия начин е с Библията. Когато ние знаем и сме влюбени в Бога, ние няма да имаме търпение да отворим това любовно писмо от Бога към хората. Затова е много-много важно първо сърцата ни да горят за Бога. Когато сърцата ни горят за Бога, пребъдването в Бога, молитвата, ходенето на църква, четенето на Божието Слово ще е много-много естествено. Сега, много е важно да разберем разликата между Стария и Новия Завет. Аз винаги съм казвал, че разликата между двата завета се състои в две думи. В Стария Завет хората трябваше да вършат нещата. Трябваше да пазят 10-те Божи заповеди, трябваше да пазят Моисеевия закон. Всичко, което те правяха, беше по задължение. И затова аз не обичам да подхождаме към тези духовни дисциплини, като поста, молитвата, четенето на Словото, като нещо, което трябва да правим. Защото тогава ще бъдем обладани от този религиозен дух, опитвайки се с наши средства, с наши сили, с наши способности да угодим на Бога. Но в Новия Завет думата е искам. Аз искам да се моля, аз искам да чета Божието Слово, аз искам да пребъдвам в Бога.
Защото ако ти кажа, че ти трябва да четеш, трябва да ходиш на църква, трябва да се молиш, трябва да постиш, аз те вкарвам под проклятието на закона. Защото това беше проклятието на закона, че хората трябваше да вършат неща. Докато в Новия Завет ние вече искаме. Как го правим? В Езекиил Бог казва, пророкува точно за времената, в които ние живеем. Времената след Исус Христос. И Бог казва, аз ще напиша заповедите си върху плочите на сърцата им и ще ги направя. Еквивалентна на старозаветната дума направя, еквивалентната дума в Новия Завет е благодат. С други думи, Бог ще ти даде благодат. Той ще напише заповедите си в твоето сърце и в същото време ще ти даде Святия си Дух, ще ти даде благодат, за да извършваш тези заповеди. Но те няма да са някакво тежко бреме, защото Христос каза, моето иго е благо, моето бреме е леко. И ще се молиш, ще търсиш Бога и ти ще го правиш с радостно сърце, няма да е нещо тежко, което трябва да правиш. Така че насърчавам те, приятел, нека сърцето ти да го загори за Бога. Нека да се влюбиш отново с първата си любов, с първата си ревност. И тогава четенето на Божието Слово, молитвата, пребъдването в Бога ще е нещо много, много естествено. Бъди благословен и наистина се моля всичко, което правиш, да идва от радостно сърце, за това, че искаш да го правиш, понеже си толкова влюбен в твоят небесен младоженец, че искаш да бъдеш с него и да пребъдваш в неговото присъствие и да си под неговата сянка. Бъди благословен, практикувай плодът на Святия Дух. Част от плода на Святия Дух е себеобуздание. И понякога, дори да няма желание, направи го. Апетита идва с яденето. Така че насили се и в момента, в който ти направиш първата крачка, Святия Дух ще дойде върху теб, ще ти даде помазание, благодат и няма да усетиш как е минал един или два часа в молитва, четейки Божието Слово и пребъдвайки в него. За финал на днешният епизод ще чуем пастор Димитър Лучев, който отговаря на въпроса: защо богослуженията на християните са в неделя, а не в събота? Бих искал вкратце да отговоря на въпроса: защо християните се покланят на Бога в неделя, въпреки че в Библията многократно е изказано, че Бог желае поклонението към Него да се прави в съботния ден. Разбира се, в ума на много християни има едно объркване по отношение на това кой е правилният ден за богопоклонение. Но искам да кажа още от самото начало, а това е нещо, което ще докажа с множество текстове, които ще ви напомня или ще ви дам като препратки, че всъщност противопоставянето между съботата и неделята и по-скоро сравнението на неделята с съботата или считането на неделята като новата събота е много базисна и много сериозна грешка. Въпреки това, поклонението към Христос, събирането на църквата се случва в точно определен ден в седмицата и това е неделята. А за това, защо е неделя, а не събота, има както богословски, така и практически причини. Първо бих искал да спомена, че спазването на съботния ден е разпоредено в два много важни текста. Единият е Изход 20 глава от 8 до 11 стих, където разбираме, че Бог повелява спазване и освещаване на съботния ден. Там в четвъртата заповед от 10-те Божии заповеди се казва, че Бог в 6 дни е сътворил света, а в 7-ия си е починал, така израелтяните ще трябва да освещават всеки съботен ден, като почиват, наслаждават му се и обръщат внимание на Бога и на своето духовно развитие. В аналогичен текст в Второзаконие 5-та глава, където имаме ново повтаряне на закона, отново ни се казва, че съботният ден трябва да бъде спазван от израелтяните, да бъде освещаван, но този път основанието е различно. Този път причина за спазването на съботния ден е изхода от Египет. С други думи, Изход 20 глава, съботния ден възпоменава сътворението на света, а Второзаконие 5 глава, според тази разпоредба, спазването на съботния ден трябва да възпоменава великото изкупление на Израил от Египет, от дома на робството. Според Изход 31 глава от 12 до 17 стих, спазването на съботния ден служи като знак на вечния завет между Бог и Израел и Бог изисква абсолютното му спазване. Който не спазва съботния ден, дори трябва да бъде умъртвен с камъни.
Но отново, от апостолите на Новия Завет, а и от самия Господ Исус Христос, оставаме с убеждение, че в момента, в който Спасителя се явява в света, Той идва да изпълни закона, но да го изпълни в смисъл, в който да се превърне в всичко това, което закона е олицетворявал, а не просто да постанови нов начин, по който закона да продължи да действа и този път вече хората да получават божествена подкрепа, за да могат да, за да могат да изпълнят всичките разпоредби на закона на Моисей. Исус като цар, който идва да установи своето царство, има пълното право да наложи нови правила и всъщност отмяната на спазването на съботния ден е едно от нещата, които се случват в Новия Завет. Още в самото начало на неговото служение, според Евангелието на Марк, 2 глава 23 до 28 стих, Исус влиза в сериозен конфликт с фарисеите и законниците по отношение на съботния ден, тъй като позволява на своите ученици да вървят по полетата и да късат класове, житни класове в съботен ден, което се е считало за работа или поне така изглеждало в очите на критиците на Исус. И именно там Исус изговаря емблематичните думи. Съботата е създадена за човека, а не човека за съботата. Човешкият син е господар над съботата. С което Исус ни даде да разберем, че Той е господар, Той е цар. Той подобно на Давид, там в този фрагмент е даден един пример за това как Давид нарушава закона, но понеже той е Божия помазаник, на него му е позволено да го направи. И всъщност Исус намеква за това, че подобно на Дойк, който е издал Давид, когато Давид е бил при свещеника Авиатар в Божията скиния, така и фарисеите сега не разпознават в негово лице помазаника и това, че той има право да установи нови правила и нови закони. Но това, което остава най-важно в текста е това, че човешкият син, а така Исус нарича себе си, помазаника Божий, царя, месията, е господар над съботата. Веднага след това, в следващата глава, от 1 до 6 стих, Марк 3 глава от 1 до 6 стих, Исус съвсем демонстративно влиза в една синагога и изцерява пред всички негодуващи, че съботата бива нарушена, изцерява ръката на парализиран човек, като му казва, че трябва да си я протегне, това отново за времето си се е считало за някакъв вид работа, така Исус е скандализирал своите противници и там той говори за това, че съботният ден е даден за живот и за спасяването на живот. Та, всъщност, в един друг текст, който вече е на апостол Павел, който размишлява върху промените, настъпващи с идването на Исуса Христа и осъществяването на великото изкупление в Христос, в своето послание към Колосяните, 2 глава от 16 до 18 стих, апостол Павел казва на повярвалите езичници в Колос, че никой не трябва да ги осъжда относно спазване или не спазване на определени дни и там се споменава спазването на съботния ден. Вероятно, юдейските християни са упреквали езичниците християни за това, че те не спазват съботния ден и така нарушават установено от Бога закон. Но там апостол Павел казва, че съботата, заедно с другите празници и новолуния, са само сянка на бъдещите неща, а самото тяло е на Христос. С други думи, тук имаме аналогията на сянката и на тялото, което прави сянката. Не можем да кажем, че тялото измества сянката и не можем да кажем, че сянката е по-важна от тялото. По същата логика ние говорим за това, че съботата е била важна за Бога, тя е била разкритие на божествени истини, идеята за сътворението на света и това, че Израел е стожер на порядъка в Божието творение, че Бог е извел еврейския народ, когато е бил поробен от египтяните с чудеса и със знамения и съботния ден възпоменава божественото спасение. Но тези два аспекта, творческия аспект и спасителния аспект, тези дела на Бога всъщност би трябвало да подготвят света като една сянка за идването на новото творение в Христа и на изкуплението в Христос. Затова не трябва да има противопоставяне между съботния и неделния ден, защото те изявяват две напълно различни неща. Съботния ден в Стария Завет е ден, той е част от цикъла на седмицата, докато в Новия Завет
Христос, който е дошъл, за да изпълни закона, т.е. да осъществи закона и да разкрие смисъла на закона, ни дава да разбереме, че самият Той е съботата. Самият Той е почивката на Бога и който е в Христа, влиза в божествената почивка. Който влезе в Христа е ново творение, защото в Христос започва новото творение на Бога. В Евреи 4 глава от 1 до 13 стих има прекрасни разсъждения относно почивката и това, че онези, които продължават да бъдат в юдеизма, в старата вяра, които продължават да спазват съботния ден според закона, изискан от Мойсей, не са влязли в почивката. Те не са приели Христа, те не са наследници на божественото спасение и в този смисъл те са останали вън от божествената идея. Именно там се казва, че за Божия народ остава една събота. Но тази събота не е просто някакъв ден от седмицата. Там тази събота е наречена днес. Тоест това е едно безвремие, това е едно време в Христа, в което когато човек влезе в Христа, когато един човек се вцъркви и когато получи спасението от Христос, той буквално влиза в божествената почивка. Ето това спазването на съботния ден е олицетворявало в хилядолетията преди идването на Христос. Нека да споменем и това, че всъщност ранната църква е наричала неделния ден Господния ден. За ранната църква това не е бил поредния ден от седмицата. Знаем, че в еврейския календар неделята е първия ден от седмицата. Но нека не забравяме, че именно в първия ден от седмицата Христос възкръсва и за първи път се явява на своите ученици. Първо на жените, които отиват да го помажат в ранната неделна сутрин, а после вечерта в стаята, където са събрани неговите ученици. Така че първото явяване на нашия Господ възкръснал, когато показва своите рани, когато яде и говори отново за първи път със своите апостоли на третия ден след своето разпятие, става в неделята. От тук насетне неделята ще бъде наричана от ранните християни Господния ден. Това го виждаме в Откровение 1 глава 10 стих, когато Йоан ни казва, че всички откровения, които той получава, ги получава в Господния ден. С други думи, ранната църква е считала, че неделята или Господния ден е денят на възкресението, денят на новото творение, денят в който Бог преправя или поправя всичко. И в този смисъл неделята е символ не на онова, което се случва в хоризонтална историята, а онова, което се случва по вертикала. Неделята е символ на връзката на всяко сърце с небето и с небесното. Тя е връзката на човека с небесния престол, тя е възможността на човека и на общността от вярващите да се съедини с царуващия в небето Исус Христос и да стане част от ангелското тържество. И така, съботата говори за старото творение, неделята символизира новото творение. Съботата е символ и е знак на закона, неделята е символ и знак на благодата. Съботата е свързана с Божията обвързаност с Израел и заветите дадени на Израел. Неделята е свързана на Божия завет с цялото човечество и с всички нации, включително и с Израел, но с онези, които вярват, че Исус от Назарет е Господ. Съботата е свързана с изхода от Египет, с робството, докато неделният ден е символ на влизането във възкресенския живот, влизането в новото творение на Бога. Съботата, изпазването на съботния ден според старите разпоредби на Моисеевия завет са свързани с обещание за земя, докато неделният ден е нашата възможност да се съединиме с небесния живот на нашия Господ. Ето защо не би трябвало да има противопоставяне между съботата и неделя. Съботният ден е нещо, което е дадено на евреите и тя и нейното спазване отминава заедно с завета, който е даден на евреите. Днес ние сме в един нов завет, завет, който е сключен чрез смъртта на нашия Господ Исус Христос и е деклариран чрез Негото възкресение. Така че в неделния ден ние не просто избираме пореден ден, а влизаме в една нова реалност. Ето защо ранните църковни отци са наричали неделята осмия ден, първия ден на новото творение. Това бяха отговорите на въпросите, зададени от вас за този епизод. Надяваме се пасторите да са ви помогнали в търсенето на отговори. Те са авторитети и помазани Божии служители, но не забравяйте, че всички сме просто хора. Само Исус беше съвършен. Вие задавате въпроси към определени пастори и чувате техните отговори. Предаването не налага мнение. Всеки един от нас има отговорността да изпитва и да държи доброто.
Обръщам се към вас, зрителите. Когато задавате своите въпроси, бъдете отворени да приемате и да мислите. Все пак живеем в свят, в който по един или друг начин са се наложили доста доктрини, с които не всички са съгласни. Точно за това пасторите се подготвят за всеки един въпрос, за да бъдат полезни. Очакваме с нетърпение вашите нови въпроси. Нека размишляваме заедно. Екипът ни ви пожелава да пребъдвате в Бог, да изпитвате нещата и да искате Божието водителство за всяко нещо във вашия живот.